Roblox i да започваме! Но не мога да ви кажа, защото такова много съм болен и каша много, но не мога да викам. Гордо ме боли, кашлям и се боли, имам за това. Оставете един лайк за мен, че да се оправя и да правим нови видеа до още повече. Ако искате да направя видеята, аз съм да забравяме и да оставите лайк и да пишете коментар. И то много. Аз съм и TikTok. Тук ми се казва Alex Roblox. Ако искате да последвайте. И да започваме. Тук има един полицай. Ето го. Малко е дебел. Ето го. И пърди. Газ изкарва. И от него искаме да избегаме от този полицай. От тая врата отиваме на себе. Чупим вратата. Скачаме. Наскаме. Не можах да нацна. Нацваме. Оп. Вземе. Забре. О, това видя. Бега. Оп. Има и такова нещо на полицай. С това може да чупе неща и да отделя, с това също така. То ще го събуда като дойдете. Ела. Оп. Костове, ала. Трахли. И панда. Ах, я спадна. Бегай. Оп. Скочих. Сега тук трябва много внимателно. Че да не падаме доста паната, пак падна. Оп. Yes. Как се това е? Копчето и съм натиснал. Как съм прост. Кой прави това? Дебелак, малко да правиш спорове, дебелак така. Нищо така е. Махай се, дебелак. Дебелак ми се. Дебелак. Там мога да чукне. Трябва да минем опата. Опата тук има също. Падам тук е. Купай. Скачи. Тук е малко трудно. Оп. Опа. Ама аз съм про.
zobaczymy. O, ja ładnie się nie była. Nie było, tylko ktoś nie było. Nie było. Hadi be. Tamam oldu. Hop. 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 Просто сигвала. Ще да го мина още малко. А те жълте неща трябва да скачам точно. Хоп. Хоп. Добре, спокойно. Hop, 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 hop. Jest minął. I są dygnął chłopcze. Jeśli mam separatywy. Dawaj, dawaj, dawaj. Wow, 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 wow. Ja też go smakowałem i proszę stoła. Poczekaj tu. Zrobię stoła to. Dawaj, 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 dawaj. После. Stoła też smakowałem. To jeszcze go czupimy. O, w internet to mi słyszał, czekaj, czekaj. O, ty. Dawaj. O. Dobra, jeszcze jest. Utwaram go. Potem został wodę, tylko jest uwagą. Dalej. Skaczą się z wodą. Skaczą? Nie. O, to jest... A, to ja. A, to wyglądało. Bez wyglądało. A, po prostu to ja. Widzisz, wyglądało? I on pisał, że to wyglądało. Tak, to wyglądało? Nie, to jest. Dobra, więc patrzę. I teraz to mówiąc do powrotu i patrzę. A może z kanału, Szybta 2 w to czas i ciao.